Добар ден, господин Ковачев. Ви благодарам што го прифативте ова интервју. Моето прво прашање е дали Македонија и Албанија ќе почнат преговори за членство во Европска Унија во јуни или можеби во јули? Първо, добър ден на вас и на зрителите на телевизия Нова и с най-добри пожелания за това Македония да започне колкото се може по-бързо преговори за членство в Европейския съюз и да влезне в НАТО. Европейската комисия многократно вече дава предложение, но за съжаление или не, Европейският съвет, където се намират и Гърция, трябва да вземе окончателното решение за започването на преговорите. Аз се надявам наистина този път Гърция да даде зелена светлина и преговорите да могат да започнат, а също така Македония да стане част от НАТО, също с одобрението на Гърция. Тук има най-различни сценарии. Един от сценариите, който като че ли е по-реалистичния, да се даде зелена светлина да започнат преговорите за членство в Европейския съюз, но да не се дава възможност за влизане в НАТО. Надявам се и за двете организации, и за Европейския съюз, и за НАТО, да се намери най-скоро решение и да стане Македония част и от НАТО. Много е важно за регионалната сигурност, пък и в геополитически план е за нас много важно Македония да бъде част от НАТО също. Ја споменавте сигурноста, безбедноста. Имено, можете ли да ни објасните зошто Грција повеќе би сакала да почнеме преговори со Европска Унија, а да не влеземе веднаш во НАТО? Мисля, че за всеки е ясно, когато става въпрос за зелена светлина за НАТО, е да или не. След този момент, в който Гърция каже окей, да, Македония ще бъде част от Северноатлантическия пакт, част от НАТО, а пък по отношение на Европейския съюз това е един процес, който ще продължи няколко години. Отваряне, затваряне на глави и съответно Гърция може би си представя, че по време на този процес тя винаги може някъде да каже своето мнение. Не е както при НАТО да или не за членството, а е по-дълъг процес. Дали станува збор за пакет пакет од Македонија и Албанија, кои што заедно треба да почнат преговори за членство? Не, моето разбиране и това, което от Европейската комисия чуваме, е, че всяка страна по-отделно ще бъде оценявана и няма никакви пакети. Нито Сърбия е с Черна гора, нито Македония е обвързана с Албания. Всяка държава зависи от това колко бързо реформите биват извършвани, колко бързо се приемат така нареченото общностно право или аки комунитер. И разбира се оценката на страните членки и на Европейската комисия. И аз много се надявам и желая от сърце успех Македония да навакса своето забавяне от последните години и когато започне преговорите да бъде бъде по-напред от сега някои от страните, които се считат за фронтранър за страни като Черна гора и Сърбия. Аз мисля, че Македония има потенциал да бъде по-бърза от някои от тях. Сакам да ве прашам за самитот во Софија на 17 мај, што го организира бугарското председателство. Дали тој самит ќе биде самит на проширување кон Балканот? Това е идеята на България, на българското правителство. След 15 години след Солун, когато за последен път имаше такава среща, самит по отношение на Западните Балкани и на въобще на Балканския полуостров, в София да бъде препотвърдена гаранцията, че този регион, нашите съседи, които са част от Европа, от нашия континент и имат желание да станат част от Европейския съюз, ще бъдат част от Европейския съюз. И много важно, силен политически сигнал да бъде даден не само към гражданите на Западните Балкани, но и към други геополитически играчи, било то Русия, Китай, Саудитска Арабия, Турция, че бъдещето на региона е в Европейския съюз и това е желанието на мнозинството от гражданите на тези страни. И вторият сигнал от София очаквам да бъде по конкретни теми: инфраструктура, цифровата икономика, роуминга,
образованието, отварянето на програми на Европейския съюз за гражданите на тези страни, преди тези страни са станали част от Европейския съюз, особено за младите хора. Примерно Еразъм може да бъде по-бързо отворен. Дали сите лидери на Европската Унија ќе присуствуваат во Софија на самитот? Слушнавме дека Шпанија не е многу расположена да биде дел од формалниот состанок на самитот. Това не е изненадан за никого, че в Европейския съюз имаме 5 страни, които не признават Косово. И те не го признават по проблеми, които си имат в собствените страни. За Испания това е Каталуния, много тежък политически проблем за Испания. И правителството явно преценява, че за сега поне има резерви по отношение на Косово. Ние не сме очаквали, че тези 5 страни в Европейския съюз, Гърция, Кипър, Румъния, Словения, Словакия и Испания ще признаят Косово в София. Така че за мен е важно да има единна декларация на Европейския съюз, поне на 28-те страни от Европейския съюз, по отношение на елементите, които преди малко казахме, политически ангажимент към Западните Балкани и конкретни стъпки, проекти, които могат да бъдат в полза на гражданите на Западните Балкани. Надявам се, че представители на Испания или на испанското правителство ще бъдат също на самата среща на 17-ти. Преди 17-ти, на 16-ти ще имаме срещи на политическите семейства, ще има съмит на Европейската народна партия, където, например, Рахой ще присъства. И на вечерата, по всяка вероятност, дава на вечерта от председателят на съвета Туск. Желбата на 6 лидери од Балканот беше да се има заедничка декларација од самитот меѓу 28 земји членки на Европска Унија и 6 земји од Балканот. Меѓутоа тоа очигледно нема да се случи. Това е нашето желание, също идеалният вариант, 28 плюс 6. Ако не успееме с този формат, другият вариант е декларация на 28-те, на всички страни от Европейския съюз, по отношение на политическият ангажимент и на конкретните теми, инфраструктура, роуминг и така нататък, което да бъде направено. Аз все още се надявам, че може да има шанс и за 28 плюс 6 като декларация, но ако не, то поне единна декларация на 28-те страни членки на Европейския съюз. Ја спомнавте Русија пред малку. Русија станува се поагресивна на Балканот. Последниве денови видовме и во Македонија, и во Босна. Во Македонија имаше дури и заканувачки изјави за стабилноста на земјата, доколку Македонија влезе во НАТО. Па, би сакала да ве прашам, овие изјави на Русија, дали всушност можат да и помогнат, да ги видиме позитивно, дали можат да и помогнат на Македонија побрзо да влезе во НАТО и во Европска Унија? Аз смятам, че за съжаление анализа, който правят в Москва, според мен не правят. Аз ги разбирам от тях, нека да се поставим от гледна точка на Русия. Те искат да засилат своето влияние на Западните Балкани или пък от тяхна гледна точка да възстановят това влияние, което са имали или като Съветски съюз преди това. Но според мен начинът, по който са го избрали, не е най-правилният начин. Както се казва, поне при нас имаме една поговорка, много по-добре с добро, отколкото с заплахи, с натиск, с дезинформация, с опити за така наречените фейк нюс, разпространяване на фалшиви новини. И добрите отношения, които при всички положения ние на Балканите искаме да имаме с Руската федерация. Това няма две мнения по въпроса, че ние искаме да имаме добри отношения с Русия, но не по начин да бъдем заплашвани или пък на сила карани да си променяме мнение, което имат мнозинството от гражданите. Аз съм убеден, че от мнозинството от македонските граждани искат членството на Македония в Европейския съюз и в НАТО. Така че нека нашите съседи от Руската федерация да бъдат така добри да
уважават това мнение и да развиват нашите добри отношения в всички различни сфери, и икономика, и енергетика, и туризъм, ако искате, и сигурност, борба с тероризма. Всичко това е правилно, но, как да го кажа, с добро, а не с натиск. Това важи не само за Македония, между другото, важи за всички страни в региона и за целия Европейски съюз. Сакам да ве прашам за договорот со Бугарија. Подпишан беше уште минатото лето. Имаше многу забелешки, па дури и протести во Македонија зашто да се подпишува договор. Договорот е подпишан. Што се смени помеѓу Македонија и Бугарија на добро или на лошо поради тој договор? Аз мисля, че договорът е много добър знак и то само начален знак на, бих казал, кардинално подобряване на атмосферата между България и Македония, на това недоверие, което имаше на това, че ние в момента си говориме и македонските медии се обръщат към нас и ние казваме нашето мнение на много положителна основа. Смятам, че в момента са отношенията между двете страни. Ние наблюдаваме и наистина радикално намаляване на, би ги нарекал така, антибългарските статии или интервюта в македонската преса, както и от другата страна. Това би трябвало да бъде бъдещето. Това, което ни е разделяло преди това, някаква идеология или пък желание да самоизтъкване на едната страна или пък изграждане на национална идентичност и култура, но пък много деликатен въпрос. Защо ние не смятаме, че трябва да бъде за сметка на България, а напротив, казваме, че имаме някои неща, които са заедно. Нека да видиме в историята, и затова в договора има тази комисия, 7 души от Македония, 7 души от България, които да седнат и да без идеологическа обремененост, било то от българска страна, било то от македонска страна, защото и в учебниците в Македония, и в учебниците на България има много манипулации. Аз в България съм един от застъпниците за това в учебниците по история да се изчисти от това, което комунизма е интерпретирал историята, защото след 1944 година комунистите така искаха да си интерпретират историята, за да могат младите поколения да израстват с едно променено съзнание. За съжаление, и по времето на Титова Югославия, и по времето на България, идеологите бяха така, че сблъскаха двете страни на гражданите от двете страни на границата. Това трябва да остане в историята. И моята теза винаги е била: ние трябва да познаваме нашата истинска история, не манипулациите, било то от ляво, било то от дясно, и никога да не ги повтаряме, защото 20 век е ужасен век. 20 век имаме войни, междусъюзническа, балканска, Първа световна, Втора световна, насилие, убийства, атентати. Идеята на Европейския съюз е никога повече това на наша територия, на Европейския съюз, да не се повтаря. И да направим така, че границите между държавите в Европейския съюз да останат символични, както е тук в Западна Европа. Когато се качиш на колата си, може би само по табелките на автопута, на магистралата, ще разбереш, че си минал в Германия или в Франция или в Испания, където и да било. Нека да работиме за това и на Балканите, гражданите да имат свободата да живеят където искат, от която искат страна на границата, когато икономическият просперитет горе-долу е еднакъв от двете страни на границата. Аз смятам, че тогава и това разделение, което е било от миналото, ще остане на заден план. И нека да не манипулираме младите хора да са един срещу друг, българи срещу македонци или пък сърби или каквото и да било. Това, според мен, не трябва да бъде така. Да се надеваме дека ќе биде така еден ден, наскоро. Имам едно прашање за Србија. Извештајот за Србија не беше многу позитивен, извештајот на Европска комисија. Во Србија новинарите се жалат дека нема слобода на изразување.
се градат фонтани, споменици. Дали Европската Унија повторно прави грешка, истата грешка со Србија која што ја направи со Македонија, односно ја става стабилноста пред демократијата? Това е наистина добър въпрос. Аз смятам, че политическият елит на Сърбия, както и на другите страни от така наречените Западни Балкани, трябва да има отговорността да работи за своите граждани и за това къде те виждат своя просперитет, към коя ценностна система принадлежат. Да, много е тежко, ако се поставим, пак сега, преди това казах да се поставим на страната на Москва или пък на страната на Белград, от една позиция, която са имали в миналото като лидер в една Титова Югославия, след това разпада на Югославия, след това политиката на Милошевич, отнемането на автономията на Косово, етническото прочистване, което имаше, насилието и сега за загубата на териториите. Да, това е много тежко да се приеме от тяхна страна. Но да не би, и тук ще направя един паралел, да не би да е лесно било на германците, които изгубиха чисто германски територии, като Кюнигсберг, Данциг, Бреслау, но това е един вид наказанието за това, че са подкрепили режима на Хитлер, един човеконенавистен режим с огромни престъпления спрямо човечеството. И сега реалността е друга. Както и за голямо съжаление от страна на Сърбия, и тук може би някой да не се съгласят с мене, но политиката, която водеше Милошевич и това, че голяма част от сърбите тогава са подкрепили тогава на времето тази политика, води до това, че в момента имаме тази реалност. Абсолютно различна, примерно, с това, което е в Каталуния. Една демократична Испания няма по никакъв начин не може да се сравнява ситуацията, която е била 90-те години в Косово и, разбира се, Кралство Испания и Каталуния като свободна демократична държава. Така че нека им помислиме малко и исторически, философски върху ситуацията, която имат сърбите, но и те имат явно процес на израстване и на приемане на реалността. Защото няма как в момента да очакваме, че Косово ще се върне в Сърбия. Това просто ще доведе до ново насилие. Както така и ние не очакваме Сърбия да признае Косово, но поне отношенията между Прищина и Белград, и това иска Европейския съюз, да бъдат регулирани по начин, по който и двете страни да могат да функционират добре, запазвайки правата на всички граждани, съответно гарантирайки правата на сърбите, които живеят в Косово и отказ от провокациите, които имаше в миналото. А също така Сърбия трябва ясно да каже къде иска да отива. Дали иска някакво сътрудничество и партньорство в Евразийски съюз или с Руската федерация, или иска членство в Европейския съюз. Последно прашање ми даваат сигнал дека немаме време за Унгарија. Вие имавте, после изборите во Унгарија, вие имавте состанок на групата на Европската народна партија околу ситуацијата во Унгарија. Таму имаше луѓе кои што беа за излегување на Унгарија од вашата политичка група и други кои беа против. Помеѓу кои бевте вие? Не. Партията Фидес е част от нашето политическо семейство. Между другото, Унгария и Виктор Орбан са един от най-така сериозните застъпници за приемането на страните от Западните Балкани и на Македония в Европейския съюз. И ние критикуваме определени политики, когато те са подплатени с аргументация. Съответно, видяхме, че Виктор Орбан няколко пъти дойде в Европейския парламент, открито се дебатираше с колегите, които изразяваха критика, и това е демокрацията. Разбира се, че когато има проблем, трябва да се критикува и трябва да се представят и другата гледна точка. Но ние нямаме намерение в Европейска народна партия да
изключваме или да даваме ултиматуми или изключваме Фидес. Благодарам. Благодаря и аз.